Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми колеги, всъщност репликите бяха в една и съща посока и аз ще си позволя да отговоря общо. Очевидно една част от моето изказване не е разбрана правилно, друга част просто се интерпретира нарочно неправилно. Разбира се, че мислим за хората. Разбира се, че не е монопол на Българската социалистическа партия да мисли за хората. Много ви се иска да е ваш монопол, но не е. Защото законодателство в последните 30 години, в които ДПС участва, е доказателство, че не е монопол ваш сам. Въпросът е как постигаш една цел. Най-малкото, което трябваше да направите в това решение, не да ни карате тук от трибуната да го поправим, а да го таргетирате поне. Най-малкото, което трябваше да направите. Второто, което трябваше да направите, е да бъдат указани някакви срокове. Не един месец след, а да бъде казано какво. Третото, можеше да махнете лихвите, можеше да кажете кои групи и така нататък. Това решение можеше да изглежда по съвсем друг начин, ако искаме да помагаме на социално слабите и ако искаме да не пречим на икономиката да помага на социално слабите. Защото нашия основен, в нашето икономическо мислене на парламентарната група, ние смятаме, че основният лост да помагаме на хората е като запазим техните работни места. Първо, на първо място. Абсолютно на първо и безусловно на първо място. След това да предприемем всички останали мерки. Освен работното място, освен заплатата, какво още можем да направим? И това трябва да стане в един комплекс. Още необявено извънредното положение и нали, ние цъфваме с първата мярка към цялото общество да имате възможност, ако искате да не плащате. Защото това казва решението. Ако искате, не плащайте за сега, когато искате тогава. Така че нашите несъгласия, така изказани скромно от мен, са такива. Не претендирайте за такива монополи, първо. И второ, нека да работим трезво. Аз се опитвам това да направя. Не смятам, че основно ще защитаваме бизнеса, както се опита един от колегите, мисля, че е господин Свиленски, да каже, тук има много защитници на бизнеса и само една на хората. Не. Ние смятаме да потретя, да защитаваме хората, като пазим техните работни места през бизнеса на първо място и след това другите неща. Благодаря. Благодаря, господин Цонев. Изказвания. Господин Иванов искаше да